Аспарухов мост се нуждае от основен ремонт на цялата инженерна инфраструктура, а не само от подмяна на пътната настилка, смята Дойчин Ников от Инициативния комитет за втори мост над Варненското езеро, клъстер Черноморска икономическа зона. Ников не е оптимист, че скоро ще бъде направен основен ремонт и според него спешно трябва да бъдат подсигурени критичните места. Последно мост, основен ремонт му е правено, мисля, че 2006 година. И той е правено единствено на пътното платно. На носещи колони ремонт никакъв не е правен от самото построяване на Аспарухов мост. Там има проблеми по някои от носещите колони, има критични пукнатини, там има една компрометирана фуга, отдолу под нея има също куп проблеми по носещата колона. Трябва най-спешно да се взимат мерки, да се подсигурят рапиращи места, които трябва да се направи частичен ремонт до основния капитален ремонт. Прогноза за стойността на основен ремонт на Аспарухов мост може да бъде направена след изготвяне на оценка за сеизмичната устойчивост на съоръжението, което е проектирано да издържи на трус от 7 степен по Рихтер. Според Ников не е реалистично да се очаква, че средства могат да бъдат осигурени от държавния бюджет. Ако примерно след такава оценка степента, която покаже оценката за сеизмична стойност е по-ниска, ще трябва да се мине задължително към саниране и подсилване на носещи колони. А пък това мероприятие по принцип е много скъпо, в зависимост от технологията, която се прилага. По оценки на МРБ, които бяха последни, те калкулираха около 240 милиона само за ремонта на пътното платно. За капитален ремонт, ако се включи реално саниране с подсилване, при всички случаи аз считам, че ще е над 300 милиона. За последните 10 години Министерството на регионалното развитие е осигурило бюджет, мисля, че около 35, максимум 40 милиона за частичен ремонт на Аспарухов мост, които включва там първите етапи по ремонт на платното и частично саниране на носещи колони, които в началото на моста те не са с голяма височина. И ви преценете как реалистично в една държава, която е успяла 10 години да осигури 35 милиона, някъде 25-та година ще осигури бюджет примерно 240 милиона. Парите за ремонт на Аспарухов мост могат да бъдат осигурени чрез ниско лихвен заем от Брюксел, като Ников дава пример с Румъния. Министерството подсигурява едни частични суми и ремонта се прави пак години. В Констанца взеха решение обратното. Те подсигуриха целево цялостно финансиране на моста за пълен капитален ремонт и след това изплащат към Брюксел заема, който взеха за ремонта на мост, което реално дава да се направи един капитален ремонт бързо. Докато решението, което се предлага и което не виждаме в България 10 години, че държавата няма средствата и този ремонт се протака над 10 години. Аз не виждам този подход на решение да се прилага и съм скептичен, че този ремонт, говоря за пълен ремонт, ще стане въобще за близко време от години. С европейско финансиране е единствения възможен вариант да бъде построен втори мост на Варненското езеро, смята Дойчин Ников. В устройствения план на Варна има заложени 3 моста, от които 2 моста са градски и единият мост е извънградски. Този мост, който е извънградски, той е проектиран от гледна точка на това. Утре, когато се започне строителството на магистрала Черно море, там да се направи преминаване през езеро. А инвестицията при всички случаи ще е над 350 милиона евро горе. Отчитайки практиката в Европа, тези мостове като инфраструктура се покриват с 85% безвъзмездно европейско финансиране. Разбирате ли? Европейско финансиране може да получи само мост, който е плануван в устройствения план. Има предвидени 3, ви казах. Значи 2 в града, един, който е извън града в Казашко. Този, който е в Казашко, той не е допустим за европейско финансиране. Там няма изградена инфраструктура от магистрала. При всички случаи трябва да се минава към вариант планиране на втори мост.
Защото който каквото и да говори, тези средства аз не виждам откъде ще ги намери държавата. Само за технически проекти за проучвания за втори мост над Варненското езеро са нужни най-малко между 50 и 60 милиона лева. Дойчин Ников изчислява, че сумата е близо 2 пъти по-голяма от инвестициите, които държавата е направила през последните 10 години в частичния ремонт на Аспарухов мост.